Започва се. Признавам, че подхождам с доста респект. Надявам се да имам подготовката, да имам и късмета. Не съм го правил това начинание. Ко ме мине. Съвсем сам, деца вика. Без съпорти. И се надявам нещата да се случат добре. Първи стъпки и отиваме към връх Ком, откъдето е същинското начало. И тук много силни спомени. Не знам дали работи още, но всъщност това е влека над хижа Ком. Хижа Ком за мен е много интересно място, защото първи клас, това е първото място, на което съм идвал на състезание. И доскоро даже си я пазих, имах грамота за трето място. Не съм станал тогава шампион. Трето място на републиканско първенство за първолаци. Ето на тази писта. Така че няма как да не отделя минутка на това местенце. Надявам се да ми донесе късмет този хубав детски спомен. Чакат ни, ето нагоре са. Това е изкачването, което следва. Там са малък Ком, среден Ком и същинския Ком. И започваме същинското Ком Емине. Ей, затова е. Яката работа. Берковица. Вече много долу. Почти на 1900 метра. Съм аз. И съвсем скоро стигаме билото с комовете. Малък, среден и още по-най-голям. Гората стана от широколисна, става и голисна. И ето това ни чака. Аре! И така приближаваме. Това леко вече се усеща, нищо общо с това, което беше долу, но пък това прави нещата по-хладни, по-поносими. Малко остава като катерене, 1950 съм, коме на 2000, много приятно, времето е с нас. Дали така да продължава, чисто небе, господин Компот, отново е с мен. Драган се почива. Някое време и ние се почива.
тия работи ще станат нещата. А традицията повелява тук да се вземат две камъчета или две скали, нали, кой както. Малко за спомен, малко да се върваме в Черно море. Стига да успеем да стигнем. Еми тръгвам, честно ви го казвам. Толкова хода не е на откритата част. Някакво много приятно местенце. Супер тихо, супер спокойно. Птички. И така. Не остава много, като че ли до Петрохан. Действаме. Бодър крачка. Продължаваме към Петрохан. Малко ни попрекапа, но беше по-скоро предупреждение. Нищо интересно, нищо сериозно. Така като за добре дошли, все пак няколко капки. Не мога да не се отбележим. Ха, мириш ли вече на Петрохан. Суджук, това, онова, луканка. На мен да. Наближаваме, вече сме даже по асфалтов път. За първи път стъпваме на асфалта. И би трябвало това нещо да означава, че вече се спускаме към Петрохан. Мисля, че и с дъжда се разминахме буквално няколко капки. Минаха, заминаха, чудех се дали да слагам яке. Не, няма да слагам яке. И така се и случи. Нямаше нужда. Ай, не остана. Той слънцето вече става ниско. Така че... Си е време да стигаме вече.